да се опитат да разбие колата. Неочаквано тръгвам към Гърция. Сентри молда я спаси. Почти ще се е заредила. Вади нещо от джоба. Гърция не работи нищо. Подпира се уж на колата, се носи е негова. Так му и аз да се науча. Трябва да си има предвид, защото както си свикнал, отново сме на 6% батерия. Толкова много време на чарджера не бях виждал. Пътуваме с Тесла и сме на маса. И сме на 2%. Скоростта драстично пада надолу. Времето е страхотно. Напълно неподготвен тръгвам. Минути 82%. Здравейте и добре дошли в моя канал. Миналия път ви казах, че в днешния епизод ще направим един лек завой и той ще бъде към съседна Гърция, където ще отскочим за уикенд, но по-интересното е, че ще отидем с Теслата. Да, преди време ви обещах, че ще направим най-различни пътувания, в които ще включим и Теслата, и ето, че това ще бъде едно от тях. Но тук е момента да ви предупредя, че това видео ще бъде малко по-дълго и по-различно, но вярвам, че и то ще ви бъде интересно. А ако сте попаднали тук по темата Тесла, спокойно, напълно ви разбирам, знам за какво става въпрос. Сигурен съм, че то ще ви бъде много полезно и интересно. И именно затова, ако не сте се абонирали за канала, сега е момента да се абонирате, да цъкнете и камбанката, защото не ви коства абсолютно нищо. Бързо е, лесно е и даже е безплатно. Все още е безплатно. Цъкайте и лайка, ако ви хареса, и напишете един коментар тук в YouTube под това видео, на който ще ви отговоря аз лично и за който ще ви бъда много благодарен. Благодарен съм и на 2MCO, които се грижат за всичко в моите пътувания, както и на фотосинтези за техниката, с която разполагам. Новите видеа в моя канал са в понеделник, а всички знаем, че понеделник е деня след... Така че след неделя, в понеделник новото видео. Днес е понеделник и това започва сега. Каква е идеята на днешното видео, ако въобще стане такова, защото много импровизирано ще бъде всичко. Ситуацията е следната. Извънредно, неочаквано тръгвам към Гърция. Посоката е Солун, тръгваме от София и ще ходим с Теслата. За целта обаче реших импровизирано да направя някое видео, пак казвам, не знам дали ще стане. Ще видим дали ще стигнем с едно зареждане, ще трябва ли да спрем, къде ще спрем, за колко, с каква скорост ще караме, каква ще е температурата. Аз съм малко бос по тази тема. Ето има една апликация на Теслата за консумацията, която аз абсолютно нищо не разбирам, така че нея няма да я ползваме и всичко ще е натурално по-преживявано. За сега това е въведението. Петък вечер е, месецът е януари, не случайно казвам месец само, защото не съм сигурен, ако гледате това видео, кога точно ще бъде излезнало то. Може и да е началото на февруари, може да е края на януари, но януари месец, 9 градуса, 5.25, пътуваме към Парадайз, където ще заредим на суперчарджера, на безплатното и тръгваме към София. Цялото пътуване въобще не е плановано, въобще не съм проверявал станции, има ли, къде, как, колко и така нататък. Напълно неподготвен тръгвам, но в крайна сметка мисля, че те са 200 и няколко 300 км, така че не се притеснявам. Ще видим какво ще стане. В лошия случай някъде ще спрем, без ток ще закъсаме, но пък видеото ще стане, особено за хейтерите, ще е идеално. А ако пък стигнем, ще е полезно за тези, на които им е интересно, да видим едно неподготвено, спонтанно тръгване от София за Солун. Колко време ще отнеме, с каква скорост, колко ще изхарчи, на колко ще стигнеш, същото ще снимаме и навръщане. И може да ви покажем малко и от вкусите в Гърция. Другото, което сега на мен ще ми е интересно, че аз лично никога не съм ходил в час пик в Парадайз на чарджера. Никога не съм оцелвал да бъдат пълни всичките 6 станции. Навигацията показва колко има свободни. Например, ако се ползва 4, 2 са свободни и затова показва 2. В момента има сиво часовниче, което най-вероятно означава, че и 6-те са заети и ще трябва да се изчака малко. Съдейки по трафика, съдейки по това, че е 5:30 петък, може да ми се случи за първи път да са заети всичките, или трябва да изчакаме и за първи път ще зареждаме до 100%. Остават ни 3 минути до Парадайз и ще се видим на чарджер. Ето сега сме точно на паркинга на Парадайз и вече показва, че има 2 свободни.
ние сме на 18% вече. Ще видим какво ще даде като време за зареждане. Сега ще изпиша най-вероятно 40 минути примерно да зареждаш. И ще кажа, аз 40 минути... И четох коментарите на предишните видеа. И отделно преди да ги прочета, ги казахме още в предното видео с Бебо, че то беше ясно, че такива коментари ще има. Сега ще има някой, аз 40 минути и ти докато чакаш на Парадайса да заредиш, аз съм стигнал в Благоевград. Супер ден! Точно две свободни станции има. 17 часа и 38 минути, 19% батерия. Включваме да се зарежда до 100. Сложили сме на 100% да се зареди батерията. Вече е на 25. Казва, че ще има 55 минути необходими. Ще видим дали наистина са 55. Нещото, което ми прави впечатление от клипчетата, които съм гледал, че тук като стигне 100%, после седи някакво време дълго на 100%, явно до напълва тази батерия. Аз толкова много време на чарджер не бях виждал. 55 минути ми даде, бързо станаха 50 минути. Сега в момента показва 50, че остават, а 50%, че са заредили. Тоест, той за 5 минути зареди от 19 до 50%, което са 31% за 5 минути, а за 50 минути сега ще зареди до 100. Скача през 5 обаче таймера. Не знам, интересно е. Даже по принцип има някакъв шанс според Теслата да е излишно да зареждам до 100%. Ама аз реших, че ще заредя на Full Max. И от тук направо тръгвам. Някакъв пич с един хикс ме накара да се преместя, защото имало някакво значение тези станции, всъщност е тия кутии, които са кутии или какво се води, е това. Едно такова е за 3. Една явно машина отговаря за 2А, 2Б и 2C, а она другата машина отговаря за 1А, 1Б и 1C. Имаше там на А и на С и аз се наредих на Б. И той дойде и ми каза да се преместя тук на първото на А, защото имало най-голяма мощност. Това не знам дали е вярно, ама аз се преместих, де. Не значи. Но пак поредното доказателство, че така нареченото Tesla Community е много яко, защото всеки е супер френдли, съдействат и обменят си опити и така нататък, така че е супер. Всички, които гледате това видео, ако имате Тесли, най-вероятно сте част от тази общност, community, хубавата българска дума, и всичките сте приятелски настроени. Тези, които нямате Тесла, да знаете, че е хубаво така да сме всички, без значение дали сме с Тесли или не. Защото трябва да си помагаме. Какви мъдри мисли. Ама то като седи човек 50 минути в колата, само си пусна YouTube, игрички, филми, телевизия, какво ти пожелая. Бях и догоре, обаче честно да ви кажа, лудница в Англии не ми се седи там, затова реших, че ще си изчакам в колата и си поговоря малко с камерата като луди. Всъщност, доколкото разбирам, цялото падане на скоростта на зареждане идва от така нареченото пазене на Тесла на тяхната батерия, защото вече зареждаме с по-малко от половината скорост, която започнахме. Сега зареждаме с 78 кВт, а почнахме на 200 и колкото повече време зареждаш, толкова повече пада мощността и съответно повечето увеличава времето. Но сме на 66%, а часът е 17.59. За 14 минути сме заредили от 20, колко беше, до почти 70. Ето ги. Докато чакам да се зареди и докато си говориме, тук е момента да ви кажа, че понеже ви е интересна темата Тесла, понеже ми пишете много за Тесла видеа, това винаги ми е любимото. Много хора ми пишат. Това колкото и тривиално да звучи, наистина има много хора. Използвам случая, че все пак е травел, т.е. ще отидем до Солун, един ден ще си изкараме много готино. Ще има доста други видеа из Европа. Бих казал, че това, което съм планувал, е много яки и много дълги пътувания на много различни места и ще съчетаваме, хем ще бъде travel, хем ще бъде с Теслата, хем ще бъде на ток. Ще видим дали ще стигнем, дали ще закъсаме, дали всичко ще бъде наред, но това друг път. А днешния епизод ще бъде малко по-суров, малко по-статистически, за да знаете, защото аз, например, знам, ако тръгна от София за Солун, дали, кво, как, колко, кога, нищо не знам. И сега ще разбера. И ако искате, и вие ще разберете. Другото, което се сещам,
че мога да ви кажа, че малко след като докарахме Теслата, ако не сте гледали видеото, може да го видите ето тук, но малко след като докарахме в България, близо до центъра на София, някъде до Арена Запад, един човек изглеждаше, че щеше да се опита да разбие колата и реално Сентри мога да я спаси, поне това е мое мнение и мнението на всички хора, на които съм пуснал видеото. Тези от вас, които не знаят, Сентри мога е до охранителната система. Теслата, когато е заключена и няма никога в нея, тя е нон-стоп на стендбай, камерите записват, снимат всякакви такива събития, т.е. ако някой те чукне, ожули, нещо направи, всичко може да бъде заснето. И имам едно видео, което се чудих дали да пусна, но много хора ми казаха, че трябва да го пусна, затова може и сега да използвам този момент. Да видите как той идва отдалече, оглежда първо една, втора, трета кола, това се случва към 12 часа, вижда, че няма никой никъде, вади нещо от джоба, може би да щупи стъклото или нещо от този сорт, подпира се уж на колата, се носи е негова и в този момент тя светка, защото те светват фарове, стопове, екран, всичко и му показва на екрана с големи букви, че го записва, че го заснемат. Той се прави на ударен и се дърпа, та ще го видите ето сега. Че Сентрито пази и за съжаление в нашата страна явно все още се случват такива неща. Внимавайте и се пазете. За 25 минути 82%. По-странното е, че пише още 25 минути за останалите 18% до 100. Вече зареждаме с 40 кВт. Скоростта драстично пада надолу, колкото по-пълна е батерията. Реално до 80% си зареждаше така и вече от 80 до 100 нещата са малко-малко бавни. 18 часа и 20 минути, вече сме на 90%. Показва, че има още 20. Една минута остава, точно 55 минути. Сега, ето, завършваме процеса, вадим кабела, въвеждаме навигацията и потегляме. Тръгваме, часът е 18.47, 300 км го дава, ще пристигнем на 24% без да спираме да зареждаме. Това е велико. Трябва да си имам предвид, че сега е по-студено и би трябвало да ви падне малко рейнджа на колата. Вече даже 25% дава. Сега, моят план за пътуване е абсолютно стандартно, както си шофирам по принцип. Тоест, на магистралата карам с ограниченията 140, 150 максимум. Там, където не е магистрала, съм около ограниченията, може би над там по дефилето и по завоите, спрямо и трафика. Със сигурност няма се съобразявам, гледал съм някакви клипчета, ето карат с 100, 110. Не, караме си, без да се притесняваме и ще видя дали преди границата ще се спази тази прогноза на Теслата. Защото ако се е намалила драстично, има станция на финес на Марикостиново, сега проверих докато чаках и ще спрем на нея да дигнем малко батерийката. А ако не и се задържат така нещата, даже мисля да рискуваме да стигнем без да спираме да зареждаме. Само да излезем първо от парадайса, защото тук пак е все едно е Коледа. Нещо, което аз не знаех, не знам колко от вас го знаят, но да го кажа. Когато заредиш батерията на 100%, регенерацията почти изчезва. Което е и логично, нали? Защото Tesla е известна с така наречения One Pedal Driving и като си на 80% и надолу, в момента в който си дигнеш педала от гъста, тя направо почва да забива спирачки, се едно натискаш, без да ги натискаш. А сега, когато е пълна батерията, регенерация почти няма и като си вдигнеш педала от гъста, тя си кара като нормална кола. Това трябва да си има предвид, защото както си свикнал само така да играеш с гъста за спирачка, сега караш и изведнъж дигаш крака и тя не спира. То даже е тук го показва на точките. Е тук не е пълно. Ако някой от вас не го е знаел това, да ми напише в коментарите. А тези, които го знаят, да ми сложат по едно хилищо с човече и да напишат много си зле.
18,58, 12 градуса е температурата навън, 99% сме, според Теслата ще пристигнем на 25%. Следващото включване ще е, сега е 7, в 8, 11 градуса е вече. И на половина един час ще включваме да видим колко са градусите, колко е батерията. Другото важно да спомена, пуснал съм си климатика, т.е. парното на 23 градуса. Въобще такива икономии от парно или някаква друга простотия, дето някои хора правят, не като в напълно нормална кола. Просто ще видим дали ще успеем да стигнем с едно зареждане до Сол. Минахме Макдоналдс на Шел след Перник. 19,25, 3 градуса е температурата навън. Показва, че ще стигнем на 22%. Караме с 140. Все 8%, 8 часа, 4 градуса, вече слезнахме от магистралата, показва, че ще стигнем на 22%. За момента поставя теорията, че най-вероятно ще стигнем без да зареждаме. И едно малко уточнение, че на някои места по магистралата сме карали малко по-бързо. Така сме вдигали над 140, по-рязко. Това естествено също малко се отразило най-вероятно, но... 8,40, 55%, 7 градуса, остават 145 км до Солун. И според Теслата ще пристигнем на 11%. Това е зададената ни дестинация. Преди това ще отидем до едно заведение да хапнем. Въпросът обаче, че там където ще сме, би трябвало да имам зарядна станция на Тесла, която обаче все още не е тествана и не знам дали работи. Сега дилемата ми е дали да заредя на финес на Марикостиново преди Гърция, за да съм спокоен, дори да не работи станцията в нас, да си имам някаква батерия и утре да видя къде и дали ще дозареждам, или да си поема риска. Като казвам риск, риск означава да пристигна на около 10%, да не работи станцията и колата ще си нощува на 10%, просто на другия ден сутринта ще трябва да търся там да зареждам на местните станции, които нямам акаунти. И сега се чудя кое от двете да направя. Може да пишете в коментарите вие кое бихте направили. Дали бихте поели риска, пак казвам риск кавички, да стигнете на около 10% и да не знаете дали личната ви станция ще работи, или за всеки случай ще си заредите на бързата няколко процента и ще продължите. Сега сме на Петрол, точно преди границата, и в крайна сметка взех решение, че няма да спра на финес на Марикостиново. Странното е, че тук има някаква станция, която аз поне не я знам, но няма да зареждаме на нея. И ще видим. Ако не, ще се прецака, ще ми се смеете. Ако не, ще знаем, че може да стигнем с едно зареждане на студено до Солун с нормално каране. В момента сме на 49%, 8,52, 8 градуса е навънка и ни остават 124 км и пише, че ще стигнем на 13%. 8,54 минаваме българската граница. Ами добре дошли в Гърция! 9 часа и 1 минути, 48% батерия, 8 градуса, 123 км ни остават и според Теслата ще пристигнем на 12%. До тук всичко е точно. Аз лично вярвам, че ще стигна до Солун без да се налага да спирам да зареждам. Плащаме първия тол и продължаваме. Абе, за електричка няма ли нещо за без пари? Има ли тавантакис за Теслакис? Колко си селен ти, Сенто? Какъв тежък селякис си ти? И отделно нещо, което да добавим, че докато пътуваме, зареждаме един iPhone, т.е. и той смуча от тока. Климатици, парно, iPhone, музика слушаме силно, въобще, кувъртът е пълен. Нещо виждали се въобще така? Да благодарим на Tech for All, моя приятел Майкъл. 9,5 е, 34% батерия, 13 градуса, остават ни 72 км, караме с 120 тук в Гърция. Сега не де, сега ускоряваме. Моят приятел Петров ми праща съобщение от типа: ама тръжме в течение, как върви пъти и къде зареждаш, че ми е интересно. И на колко процента си стигнал и така нататък. Моя отговор към него беше: ще гледаш видеото, ако има видео. Много смешно, голям хуморист този.
И официално влизаме в Солун. Часът е 21.58, 19% батерия, 7 градуса. Никакво притеснение, януари месец. Така че на по-топло още по-голям рейдж ще има. Става Теслата! Сега отиваме да хапнеме! Бебо, вече си е разбрал дали се е наложило да спирам да зареждам. Защото сега си го гледал това. О, че сме! Много съм тъп. Вече сме в централната част на Солун и отиваме до едно наше любимо заведение, където ще вечеряме и съм много щастлив. Първо, че ще хапнем вкусна храна, второ, че сме в Гърция. Пристигнахме, станцията работи, разбихме мита. Ах ти, Павлов, куче сине, не мога да повярвам! Дали можеш да стигнеш от София до Солун с едно зареждане с Tesla Model Y? Утре ще ви взема заедно с мен в Солун, а след това, следващия ден, се прибираме до София да видим дали ще има разлика. Мисля, че наобратно е повече като изкачване, така че има шанс да е по-малко станала батерията, ма ще разберем на връщане. Това беше за днес. Утре сме в Солун. Добро утро, всъщност добър ден, защото часът е 2. Както казах, не знам дали какъв влог ще има, затова първо ще разходим малко, ще закусим, обядваме и после ще видим дали какво ще правим. Няма план. Сега сме на пристанището тук в Каламария. Времето е страхотно, 15 градуса. Дори само за това да дойдеш да се разходиш тук и да хапнеш вкусна храна в Гърция, си заслужава да си даваш така за уикенд, както и направи, а не да замериш Теслата. И пак сме на маса. Общо след това влог ще пътуваме с Тесла и сме на маса. А после може да отидем и на барче. Хапваме хубава гръцка храна, както винаги. И с водичката, как беше, на здраве? Ямас! След като хапнахме много вкусно, решихме, че все пак 12.15 можем да седнем да изпием по едно коктейлче. Затова, ако има места и ако ни огрее, сега ще дойдете заедно с нас да пием по нещо. След като се повеселихме малко в барчето, сега се прибираме към вкъщи, а утре ще бъде втората интересна част от това пътуване. Дали ще успеем да стигнем от Солун до София с едно зареждане? Айде, лека нощ! Добро утро! Колата се зарежда. Днес е неделя и се прибираме вече към София. Тук, както може да видите, в неделя живота кипи. Гърция не работи нищо от магазините, но пък всички са навън. Особено явно, когато и времето е яко, както винаги. Планът в момента е следния. Колата почти ще се е заредила. Отиваме да обядваме. Не тръгваме директно към София. Така че ще изхабим малко от батерията и за обиколки тук в Солун. Нещо по отношение на така нареченото планиране при електромобилите, което може би аз не съм освоил. Всъщност това, за което съм чувал много пъти, че просто трябва малко повече планиране. Сега аз можех лесно с нощи да я пусна да се зареди на 100%. Въпросът обаче, че съм чувал, че не е хубаво да я напълниш на 100% и тя да си седи така. Това не знам дали е вярно, може да ми напишете в коментарите, так му и аз да се науча. Тоест, като я заредиш на 100%, трябва направо да тръгнеш и да почваш да я хабиш тая батерия. Не да е пълна цялата и да седи някакви часове, защото тя ще се зареди. Тук как ще го взема това? Това е Гърция. Добре, ще трябва да ви оставя, защото вижте коя е ситуацията. Тук има кола. Има друга кола и аз трябва да влезна тук в този завой. Сега ще видим как ще стане. Редиме багажа, тази почти се е заредила. Отиваме да обядваме и оттам към София.
Хапнахме много тежко и обилно. Ох, и нали знаете на гърците практиката. Дори да не искаш десерт, те със сметката ти дават от тях комплимент и ти както не искаш си го хапваш. Часът е 16 и 16, градусите са 15, батерията е 96% и до вкъщи са 288 км и ще пристигнем на 8% според Теслата. Парно всичко е пуснато, караме си пак с нормалната скорост, не бавно, не мудно, не скучно. По прогноза на идване варираше между 10 и 13%, в крайна сметка пристигнахме на 19%, сега трябва да пристигнем на 8%, ще видим. Но мисля, че се оказах прав, че навръщане към София си е повече изкачване генерално и може би за това има логика да пристигнем на по-малко процент батерия. Часът е 17 и 14 минути, т.е. един час от както сме тръгнали. Като пояснявам, че малко спряхме напред-назад, напред-назад, за да се заиграем с дрона, който може да видите сега. За един час вече сме на 79% батерия, 8 градуса е температурата отвън, 244 км остават и по прогноза сме на 12%, т.е. сме го вдигнали. Спряхме малко на така наречения free shop и сега спрем на OMV да пикаме. Две спирания, средно към 20-25 минути, така че ако реша, че искам да зареждам или ако ми трябва, аз така или иначе ги спрях. Тези неща тук не ги ползваме. Тия работи тук не ги ползваме. И потегляме. Часът е 18.25, 6 градуса, 64% батерия, 189 км до вкъщи. По прогноза ще пристигнем на 7% пък сега и тръгваме. Тръгваме след 3, 2, 1. Вече сме на кръговото в Перник, 19.56, 1 градус е температурата, а батерията е на 8% и по прогноза според Теслата ще пристигнем в Paradise Center на 3% след 21 км. До тук под 140 общо взето бих казал, че не съм падал, т.е. си карам както съм си карал всяка кола с двигател с вътрешно горене, даже си настъпвах на моменти и може би заради това, а и заради наклон. Ще пристигнем на значително по-малка батерия при всички положения в София, но очевидно ще стигнем без да се налага да спираме да зареждаме. Вече сме на караулката във Владая, 6% батерия и продължава да прогнозира, че ще стигнем на 3%. Всичко е наред, ако трябва да бъда искрен, се притеснявам. Първо вече сме в София, второ сме на 6%. Трето, прогнозата се държи стабилна и явно наистина ще пристигне на 3%. И отделно съм гледал сумати клипчета, в които тестват разни тесли, как дори да стане на 0%, тя продължава да изминава не знам си колко километра. Така че сме добре, малко остана. Вече сме на светофара на околовръстното, отново сме на 6% батерия, вече са 2 градусите, 8 часа 11 минути и продължава да седи прогнозата за 3% до Paradise. От вода до тук не е мръднала батерията, но със сигурност вече разбихме официално мита дали можеш и да отидеш и да се върнеш от София до Солун, без да спираш да зареждаш с Tesla Model Y Long Range. Да, можеш и то в студено време, без да караш според на някои митовете, че карат с 100 км, 110 и така нататък се влачат по пътя. Не, караш си нормално. Да, ако караш с 200 км в час, няма да можеш да стигнеш, но то ако караш 200 км в час и колата ти, която караш в момента, със сигурност няма да ти харчи колкото ти харчи с 140. Така че това е абсолютно тъпо сравнение и няма смисъл в него да влизаме. Арсим на Paradise. 20 часа и 21 минути, 3 градуса и сме на 2%. Това, което трябва да уточня. Първо, че от Солун се отбивахме през околовръстното до един друг квартал, за да обядваме. Там бяхме няколко часа, т.е. Sentry Mode, охранителната система. Тяха би батерия доста и това е оказало влияние. Е, сега ще ви снимам това Energy апа, който разбира да си го гледа. Според мен, спокойно човек може да си спре някъде, да си зареди. Но аз лично исках да го направя само заради теста. Дали може от София, от Paradise да стигнеш до Солун, без да трябва да зареждаш, и от Солун до София, и то зимата, януари месец. Да, можеш. И то с нормално, даже леко над ограниченията каране, абсолютно никакви притеснения.
Ако карате по-бавно и по-спокойно, ще можете още повече. Ако спрете някъде за 15 минути да заредите, ще можете още много повече. Никакъв проблем. Добре върши в Парадайс. От тук тръгнахме, от тук се върнахме. Супер. 2% часа и температурата. И сега апликацията. Ето я, на който иска и разбира да си гледа. А тук я да видя Sims Last Charge. 305 км. Друго май някакво. Значи да, ето виж на тоя Energy Up Driving. Батари, нещо друго, което също ни е свалило рейнджа, е това, че като си задал Paradise, то автоматично ти отчита, че ще зареждаш и почва да прекандишва батерията. И ето Battery Conditioning 2,5% ни е заминало само заради това. Абе супер, бе. Генерално е супер. Аре. Това беше за днешния епизод. Ако сте били тук по темата Tesla, вярвам, че ви е било интересно и полезно. Ако сте по-далеч от тази тема, се извинявам за това по-продължително и най-вероятно отекчаващо или скучно на моменти за вас видео. Но ви обещавам, че следващите пъти, когато ще имаме такива включвания на пътувания с Tesla, да не бъдат толкова статистически като днешното, ами да бъдат в типичния за мен стил видеа. Които видеа, за съжаление, обаче сега ще ви кажа, че ще трябва отново да сложа в кратка пауза, защото пък предстоят няколко невероятни пътувания. Ако искате да разберете къде ще бъдат те, може да ме следите в Instagram и Facebook. Обещавам ви паузата да бъде максимално кратка и съвсем скоро се завръщаме с новите епизоди. Затова абонирайте се за канала, ако не сте го направили, цъкайте и камбанката и по този начин няма да изпуснете началото им. Аз ви благодаря, че гледахте и благодаря, че останахте до края. Благодаря на 2MCO, благодаря на Фотосинтезис и ви очаквам отново за новите видеа, новата поредица, новите дестинации, които обещавам, че ще бъдат много яки и естествено ще бъдат отново в понеделник.